Първо видеогейминг, но днес ще е много тъп предаване. Трябва ли да го снимаме това, аз не мога да разбера. Здравейте, уважаеми зрители! Днес е сряда, а както знаете, в сряда на какво не се сяда? На лимонада! Примерно. Днес, човекът, който ще седне до мен, е една изключителна личност. Искам да ви представя вентилаторът. Твой фен. Ицак. Здрасти, аз съм твой фен. Чакай. Ето, както. Но днеска ще е много тъп предаване. Днеска до мен ще се стане един супер готин пич, много добър мой познат. Видали, свана ли къде? Много добър мой познат. Не, да, да, добър е тях. Искам да ви представя човекът с голямо ът. Иц. Здравей. Тя тук има един аплодисмент. Здравей. Здравейте, много ми е неприятно да... Бос. Бос. Муш. Не, не, даваш бос. Буш. Ах! Ах! Най-си. А така, днеска, братко, ще направим много яко предаване, приятел. Това е това предаване? Правиме реакции на хората, които седят до мен. И днес ще реагираме на теб. Е, реагирай. Страхотна реакция. Мъци, ти ли си? Започваме. Аз съм гледал, аз съм гледал с всичките, обаче аз нямам чак толкова много история като другите. Виж сега. Аз съм бил инкогнито през всичките тия години. Ай, Ивана. Ти каня ли си? Не. Какво правите, бе? Айде, покажи се, айде. Айде, ба, айде. Не знаят хората. Здравей, Иван. Коста? Вижте какво прегръща първо него, после мен. Даже мен няма и да ме пипне. Пишете долу в коментарите дали трябва съоръженият. Не. Да. Не. Да. Не. Пишете си. Пишете си. Приятели, аз това, което видях, това, което намерих, за теб реално е след като вие започвате да живеете с папката. Дега. Ти много време се дърпал, приятел. Продължение на една година ти не си искал да снимаш него с клипове. Защо? Защото не, че не исках. Исках, обаче нямах никакво време. В надпис сме от 9 до 10. Не от 9 до 10, от 9 до 22. Разкажи ми историята преди надпис, брат, че ми е интересно. Да. В 10-ти клас имаше театрална школа в училище и всички приятели, ти отиди там, ти нали, ти си много смешен или какво си. Аз отидох и изиграх четирима братя близнаци на приказка за кълпаците на Панчо Панчев. Отивахме на фестивал, взех награда за най-добър актьор, за най-атрактивен актьор, за най-добра пиеса. Играх 4 роли и там си викам, бай, нещо мога стане от мене. Нищо не стана, но поне влязох в надпис. Бях първи резултат от момчетата. Да, ще проследим да видим твоята история. Да, айде да видим историята на Ицак. Аз много се вълнувам, защото искам да ви кажа, че... Започваме с първото видео. Първото видео кое? С Павел Колев. Първото видео с Павел Колев. Първото видео с Павел Колев. Това е... Оставя. Чекай се, сладък. Сладък съм, да. Това ми е лаптопа, който Гришо го щупи. Да, заспа на него и му щупи някакви части, защото е дебел. Служи си ръката на дарца. Да, бе. Топчици ли нямаме, а? Слагай! Я ми кажи, кой пише сценарията от вас? Двамата или двамата си пише сценарията? И двамата в последно време повече папките се занимава. Не, че не ми се занимава, просто така се е случило в последните няколко сценария, обаче не. Имаме си хора сценаристи, които пишат от време на време и им плащам. Нема пари! Така. Първо гейминг видео? Да. Не. Аз съм сигурен, че това не е първото гейминг видео. Защото аз ти пратих в чата, ти каза дай си видеото. Обаче... Ама да, обаче то е първо гейминг видео, в което ти даже не се виждаш. Ами да, обаче какво? Не, първо. Началото гейминг, това е първото гейминг видео в този канал, иначе имам...
От тогава, покажи го веднага, покажи го на хората. Сега, както знаете, игра PES и тогава съм играл PES. PES е все още абсолютно същия като тогава. И добре да чели за то. И така вкарам гола и си качвам и много се кефих, че съм вкарал такива брилянтни голите. Да, но това е първото ти просто записало. Да. А реално това, което аз искам да ти покажа, е първото гейминг, което е качено. Да. Искам да видиш тук колко си интересен. А това ми е най-добрата смешка в кариерата. Ей, Макук. Почти като твоите във Фейсбук. Твоите... Де се става така и... и си казвам. Мисля, че ще бина малко гадни бразилци. Виж колко съм притеснен. Чото искам да видя. Пуста ся, бе! Това е, защото не си виждам контролера, той е камуфлажен. Виж как сме снимали екрана с друга камера. С друга камера, защото то не е могло ли? Нямахме, просто нямахме Game Capture Device. Е това момче, гледаш го. Също е. Какво би му казал, ако можеш да му кажеш нещо? Нищо няма му казал, ще му кажа, здрасти, аз съм ти от бъдещето. Прави каквото искаш, прави каквото си сметнеш, напри същите грешки, защото ти иначе няма да се научиш. А какво би ти казал той, ако види теб? Бах те, да? Я се виж, си тън дебеля. Кога си каза, и това е яко да правиш YouTube? Аз ще почна да правя и аз YouTube, брат. И аз ще почна да правя клипчета с YouTube. Ими още тук, това ми беше супер забавно. Даже и преди това аз, папката ми беше викнал да живеем заедно, да ставим гаджета. И той беше писан, аре, ай, аз викам, аре, ще дойда, ще правим влогове. Така съм бил да писам. Я ми кажи, знам, че жена ти оттатък. Вие правили сте студентска тройка? Не. Никога? Не. Макар че, ето сега ще ти покажа. Сега е време да ти покажа. Това съм го пращал на мама първия ден, като влязох в общежитието. Значи, тук сме живели с папката, ето на папката. Това ми е масичката. Тук ядох филийки с шоколад. Ето изядох, показвам на мама, че съм изяла шоколада. Тук имахме хлебарчици, приятелчета. Ама супер, какво? Виж на какво място сме живели с това. Добре, знаеш, се приял това видео и си викам, окей, добре брат, ама през ако не бяхте живели заедно с Павел Колев, ако не бяхте двамата, ако... Нямаше да занимавам с това, сигурно. Мислиш, нали? Да. Защото... Може би щях чак е сега или миналата или по-миналата година да си кажа, бе, да, аз да направя нещо, що да направя. Е, това оказа, нищо. Ма не е сигурно. Можеше пък и да съм бил по-що. Само, че нямаше да е такова, защото той правеше и тогава всичко. Той ме въведе в това и аз нямаше да знам, примерно, как се монтира, как се прави. Много от актьорите, когато аз го правих това, и такова ми се присмиваха. То пък, какво прави? А, клипченца правиш. А, правиш си клипченца. А сега къде? И сега точно тя няма капкои, станаха и те ютубери. Намерих едно видео и много се изкъх. Да, ти си българска Джим Кери, брат. Ти си българския... Алпачин. Алпер. Алперчина. Но тук е много смешно, защото все една ще свира, обаче не свира. Голям комик. Голям комик. Гледах тебе, гледах и павката. Искам да ти кажа, че ти си единствен, който може да пие от двамата. Чакай ти покажа, това дете съм ти такова, дете не съм го качвал никъде. Това е пак от надвис. Да, това е следващата година, това вече е 2016. Антифилмара. А ти от сила. Чакай, винаги трябваше да вкарам някоя смешка и виж гениалната ми смешка. Ууу!
И понеже и аз съм фен на кеча, понеже и аз съм фен на кеча и на трите хикса, нямаш ли как да ми го направя? А отзад пише Гери Никола, не знам дали се вижда. Чакай малко. Представи, чакай малко. Това е много яко, брат. Защо не направиш One Man Show, брат? Винаги съм искал да направя стендъп шоу, обаче като съм се запознал с някакви стендъп комици и виждам колко влагат в това и колко им е трудно. Е така пробвах на един да му кажа, аз мисля да си направя стендъп шоу и той така ме погледна и... Все едно, ти олигофрен си, ти не става за това. И такова ми става много тъп. Пишете долу в коментарите, дали искате и Цахър да направи стендъп комеди. Искам да ми пуснеш и това, че така е, че сме тук и искам да го видя какво е. Това е от втори курс. Това е 20-минутно филмче, където никъде не е излязло. С Деян Донков, моя приятел. Тук ми игра баща, до ден днешен му викам, тате, ко става тате? Да, много голям пич. Брутален. А този филм няма да излезе така? Няма да излезе никога. А защо не го качите преносно в YouTube? Мислихме да го качим, обаче има много копирайт музика, те не са запазили файловете. Поръснал си. Първото такова по... Драматично. По, да, бе, заснемане на нещо. Като късометражно филмче. Вие тук не сте правили още с папката някакви филмчета? Да, такива филмчета не сме. Това беше курсова работа на Зани. Какво би казал на хората, които сега пълно искат да станат актьори? Какво би им казал като съвет? Дали да пробват, дали да учат? Много ясно. Или, примерно както сега, защото ютуберите са доста по-успешни от повечето актьори в момента. Но то зависи какво за тебе е успех. Дали много гледания и... Или да си добър в това, което правиш и една малка група от хора да те уважават за това. Не си ги забравил нещата. Това е първата ми тениска. Ще стане, надявам се. Добре, продължаваме нататък. Вече имаме YouTube, брат. Ти вече почваш да правиш колаборации, снимати си с папката едно друго. Знам какво е това, знам. Това е видео. Кът на картинка. Що съм срамежлив? Що съм написал срамежливици? Защото си сладък тук, брат. Виж тук какъв си миличък. Хитлер ли е това? Кво е това? Е, браво! Ево за секс! 27, 8... Брата! Аре, говори, бе! Говор! Реч! Кво е? Кълн! Какво? Кълнове, бе, брат! Кълн! Е, кълн е... Той е от семенцата, брат! Да. Така ли? Аз не ще... Кълне! Да! Вие сте си приятели с скандал от много малки. Да, 9. Да кажем от 6-7 години сте приятели, дружки. Кво беше да пееш пред 15 години човек, бе? Смеш ли? Брутално имаше, да. Насирация, обаче папката си във всяко интервю, сигурно и това ти го е казал. Не, във всяко интервю ми казва, тук аз 3 месеца се спичам и цакър спокоен и 2 минути преди това той се насира и аз трябва да го успокоявам. Въобще не беше, така се насирах през цялото време, просто се опитвах да държа. Така ми беше и като на първата пиеса, първото професионално появяване. Първата целувка. Да, първите неща... Толкова гащи съм прострявал на терасата. Първият ми клип и той е насран. Всичко е... И сега първото ти интервю при мен. Да. Аз се насрах, сега съм много пресен. Това ми е фишка. Още не ми реши. Да, предаваме. Чупа бариери, хапа питбули териери. Водка и Bloody Mary, Bloody Mary. Полезен като Goji Berry. Влизам резко, палци не стискам, прат, като мога да си правя, каквото искам. Да те натискам, ти ми викаш стигали хиляди, като теб са ми намигали. А само тя си мисли, че съм само нейн гуру. Бело Ендуро, дай газ, Фани Куру. Браво, браво, Бори Бърбани, Джак Спаро. Куки, Муки, Бел, Косъм и Чао Джаро. Що не направиш самостоятелна песен? Аз имам 2-3 готови. Да, не, имам предвид.
като кавър, че такова. Да продължиш тия неща. Те са свършили. Аз качвал кавър. Да. Гледаш ли? Да. Кое си гледаш? Не съм бил. Еми, тя е се пусна. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Имаш и тъмна стела. Аз го бях махнал и после викам, брат, за какво да махам неща, дето съм правил, даже си го върна и го върна. Имаш тъмна страна. Да. Това е тъмна страна, не, ще го смириши. Това предаваме. Аре, бе, качи ли се? Е, тази песен много ми се изкъвих. Много яко беше. Да, много ви се изкъфих. Ние много закъсняхме да я качим. Тя беше готова ноември 2016. Извадих си капачката, нямаше какво да е, патерици да са. Може да е яко да е, обаче си цял за първа песен. И реално стана много добре, че е на морето. Стана морска такава лятна песен. Между другото, сега ще ти кажа нещо. Това момиче, сега играе в Борат. Успех, Мария. Ева ти нок. Готах бебето. Маха? Цъмна нехата е доктор. И чакате гето актьорчето може да рафа без ноти, без тон. Сърцето му тупка в ритъм по няколко пъти. Ема Стоун, бие ги... Ивана? Ивана? Как се прави, че не чува клишете? Ивана? Някой викнеме? Да. Да, Ива, за малко. Я кажи, че си говорим и тук за актьорство. Ревнува ли си яйца? Да. О, аз знам кога. Кога най-много. Иска да ти покажа. Да. Не, не го пускай това, моля те, не го пускай. Да, искам. Не. Защо трябва да го гледам? Добре, няма как. Ама, да, трябва сега това да го преодолееш. Татко, здравей. Тя до тук го е гледала и... Не, цялото съм го изгледала, защото бях на премиерата. Ма стана много яко. Какво мислиш за целувката? Те бяха много, тя за това. Той бяха 7 дена подред. Какво 7 дена подред? Снимки. Да, да, много снимахме за... Ма стана брутално. За 10 минути. Стана брутално иначе. Я ми кажи, каква е тайната да има перфектната връзка? Няма. Няма перфектна. Не искаш да кажеш, че той не е перфектна. Никой не е перфектен. Искаш да кажеш, че тя не е перфектна. Да. Аз съм перфектен. Ако цилваме прямо с Ицака, не. Ако се цилвам с Ивана, ще има ли проблем? Ако сега се целувате, ще имам. Обаче ако е за продукция или за нещо, няма да имам. Сега ще ми е копти, обаче ще знам, че това е работа. Продуцента на предава. Целуни Ивана за рейтинга, да. Трябва да измисли предизвикателство на яйци. Защо? Защото всеки участник в моето предаване има накрая едно предизвикателство, което трябва да изпълни. Стендъп коми. Да се направи зала. Ще спре много лесно. Зала да се вземи. Много лесно за него. Ще направим зала. Много е лесно за него. Взема пари, ход. Бънджи, казвам аз. Колко лайка? 400. Скъпи дами и господа! Ако това видео направи... Сам ще ми го купиш. Ти ще ми го купиш бъдеще. 400! Ти ще ми купиш бъдеще. Ти ще го купиш. Ти ще го платиш. 50 ля. Аз ще го платя и ще го заснем. Да. Айде. И ще се подиграм, докато летиш. Ей, може да направя чалънч да пикае, докато се качва. Ама ще трябва да се целиш остатък. Не реши. Да, предавам. 400 харесвания палци на горе, той ще скучи с бънче. Което ти ще платиш. Аз ще платя. Ако видеото събере 7000. 7000 харесвания, стендъп комеди. Ти ще скочи. Не, аз ще скоча. Стендъп комеди, докато скачам с бънджи. Не, аз ще скоча с лучо, така или иначе. А що не аз да не дойдат с вас? Значи сигурно, значи идвам с вас да скачам с бънджи. Да. Кога ще скачате? Не знам, ще се разбере. Но стендъп комеди трябва да направим задължно. Не, е задължително 7000 лайка. Ама са 7000. Това значи да направим, тебе няма да покажа. Не, аз съм организатор, аз ще взема пари и аз ще го снимам. Добре, не. Еми, съм продуцент, аз не съм шмат. Човек иска да изкара пари от мен. Аз не изкарам пари от него. Стендъп комеди, бро. Ще го направиш? Ще го направиш. Аз ще го направиш. Аз ще го направиш. Всички двамата сблъсък, да видим какво по-забавен. Аз ще ползвам мимчета и статушчета, пък ще ползваш пеене и скъсане от тениска. Също така, пишете. И кой друг?
да поканя до мен на това столче. И ако искате да поканя някой, кажете ми как да го поканя, защото тези, които вие искате... Да заспават. Ние така бяхме казали да заспават на Барбатов и те в един лайв отидоха и отиди в играчи FC, отиди в играчи FC той. Играчи ФК! Кво е това? Да. Yes, people! Мога да ти бреду. Здрасти, брат! Как беше, Джефо? Здрасти, брат! Благодаря, приятел, че става яко. Ама си пак ще го вземеш. Братле, много беше неприятно, е. Ама ще го вземеш, бе? Айде, брат. Очите ни гара, душата и Сахара. Ей ти, изкефилите видеото? Дай палец нагоре, абонирай се за този канал и очаквай другото видео следващата седмица. Там не е добре, че там не е добре. Усмивката балада, сърцето Канада, сълзите водопада, на душата прай аркада. Пао Куеро цитати, цветя салати, не може така на кревати, любовен триадоник, илюминати.